сме толкова почтено старо огледало, толкова старо, колкото и вълшебно. Моята работа е да виждам всичко и да казвам винаги истината. За това с истината е много трудна и опасна работа. Колко пъти са се опитвали да ме щупят. Така стана и с кралицата. Маща като на Снежанка, но... Нека ви разкажа. Кралица Мащеха, викали сте ме. О, Снежанка. Снежанка. Ела, скъпа моя, ела. Да, о, господарке Мащеха. Защо ти винаги ме наричаш? Господарке Мащеха, а никога не ми казваш, мамо. Защото моята майка умря. Чакай, да. Ела. Да, господарке Мащеха. И подземни богатства. Точно така. И за какво ни е всичко това? Е, за да ги дадем на хората. Не да ги дадем на хората. Ето ти изуреди парната бомба. Утре ще дадем на кралицата. И тя ще ни... Какво? Какво? Взриви! Не, няма. Ами ти, точно ти, спомняш ли си веднъж, когато съжили един беден човечец и му даде парче злато? Спомням си, как да не си спомням. Бе много ми дожалял за този човечец. И спомняш ли си какво стана? После. Сега ще ти кажа. Този човек забогатя. И започна да обижда близките си. И роднините си. Накрая... Кралицата му взе златото. Да. Екзекутен кактус. Какво? Екзекутира. Защото те ще пораснат и ще искат да отмъстят за родителите си. Чудесно! Да, но те няма да могат да пораснат. И защо? Защо ли? Защото аз ще ги убия много по-рано. Няма да ги намерите! Значи това е вярно. Колко е красив. Принце, защо ви измъчва кралицата? Защото съм честен човек и няма да предам народа си. Но принце, аз мога да ви помогна. Тръгваме, госпожо, веднага. Какво добро момиче. А как се казваш, момиченце? Снежанка. Какво хубаво име. Точно като за принцеса. Благодаря ви, госпожо. Имам една ябълка. Точно като за принцеси. Благодаря ви, госпожо. Госпожо, каква е тази? Госпожо. Само едно парченце беше нужно, за да заспи. Зъби на ми! Спасяваме те, не виждаш ли? Но къде ще ме водите? О, хайде ти тихо. Така, хайде, чакайте! Няма, чакайте! Какво става? Къде ще ме водите? Снежанка! Какво за Снежанка? Кралицата е отрови! Да, и само твоята целувка може да спаси! Снежанки!
Prințe? Prințe? Oh, da, să unete, prințe, să unete, bărțul spăsete! Da, da, da. Prinț, Snejelke.